Пазарите падат и разбира се всички се питаме едно и също. Край ли е? В днешния анализ ще разгледаме една доста провокативна идея. Ако това всъщност не е краят на възхода, а просто една малка пауза преди истинското, голямото рали. И да, напоследък има доста притеснения, нали? Насдак отбелязва спад, криптовалутите, биткоин, ефириум и те се борят. Съвсем естествено, страхът започва да се прокрадва и много хора вече си мислят, дали пък големия възход не приключи. Обаче има една, доста смела и напълно противоположна теза. Според анализа, който ще разгледаме днес, това, което виждаме в момента, е просто временен спад. И всъщност тепърва предстои много, много по-голямо рали. Звучи интересно, нали? Хайде да се потопим в логиката за това твърдение. Добре, и каква е логиката зад тази толкова смела прогноза? Всичко се свежда до един единствен основен принцип, който анализаторите от Real Vision наричат кодът на всичко. Идеята е следната. Основният двигател на цените на активите не са ежедневните новини, а ликвидността. С други думи, всичките тези геополитически драми и изказвания на политици, те са просто шум на заден фон. Единственото, което наистина има значение, е колко пари реално циркулират в системата. Според този модел има само 3 фундаментални начина една икономика да расте. Първо, ръст на населението. Второ, ръст на производителността. И трето, ръст на дълга. Ето тук обаче стигаме до големия проблем на САЩ. Ръстът на населението е, в застой. Ръстът на производителността, въпреки всичките технологии, просто не е достатъчно бърз, за да дърпат цялата икономика напред. И какво остава? Остава само третият лост. Така че изводът е доста прост всъщност. Когато другите два двигателя на растежа зациклят, остава само един единствен вариант – да се увеличи паричното предлагане. И точно тази дилема е в основата на почти всичко, което виждаме на пазарите днес. И ключовият момент – черешката на тортата. Твърди се, че ликвидността обяснява цели 95% от движението в цената на Насдак. Само си го представете – 95%! А това какво означава? Означава, че всички останали неща, за които четем всеки ден, новини, политически речи, експертни анализи, те имат съвсем минимално влияние в сравнение с простичкия факт колко пари се въртят в икономиката. Всичко друго е просто шум. Но става дори по-интересно. Тази теория не просто обяснява миналото, тя твърди, че може и да предвиди бъдещето. Нека да разгледаме как работи този модел, който поглежда 9 месеца напред във времето. Тук виждаме цялата верига от събития. Всичко започва с облегчаване на финансовите условия. 3 месеца по-късно, бум, парите в световен мащаб се увеличават. След още 3 месеца активи като биткоин и технологичните акции започват да растат. И накрая, точно 9 месеца след самото начало, вече виждаме ефекта върху цялата икономика. А тази цялостна икономическа активност, за която говорим, се измерва с един ключов показател, наречен ISM индекс. Важно е да го запомним, защото той ни показва дали икономиката расте или пък се свива. И какво мислите? Отново виждаме същата желязна връзка. Когато икономическата активност, измерена с ISM, тръгне нагоре, цената на биткоин я следва. Когато ISM спада, биткоин също спада. Логично е, нали? Икономическото здраве е пряко свързано с апетита за риск. И ето тук е същината на цялата прогноза. Тъй като първите стъпки от този 9-месечен модел, като например облегчаването на финансовите условия, вече са факт, очакването е, че и ISM индексът съвсем скоро ще ги последва и ще започне да се покачва. И това ни води до една важна актуализация на прогнозата и по-точно до обяснението защо целият този цикъл изглежда се е удължил. Тук веднага изниква един логичен въпрос. Добре, ако цикълът е толкова предвидим, защо изобщо се е наложило да се променя прогнозата? Първоначалната прогноза беше за пик на пазара през втората половина на 2025. Актуализираната прогноза обаче го измества с цяла година напред, чак към втората половина на 2026.
И причината е доста интересна. Оказва се, че през 2021, когато парите бяха супер ефтини, корпорациите и правителствата са се възползвали масово, за да рефинансират дълговете си при ултраниски лихви. Това на практика е отложило нуждата от ново финансиране и просто удължило целия икономически цикъл с 1 година. Все едно са си купили още време. Добре, нека сега да обобщим какво би могло да означава всичко това за инвеститорите и каква може да очакваната последователност от събития на пазара, ако този модел се окаже верен. Според прогнозата, сценарият би изглеждал така. Първо, ISM индексът тръгва нагоре, което сигнализира за икономически растеж. Второ, това предизвиква силно рали при биткоин. Трето, след това виждаме как капиталът започва да се прелива към Ethereum, който започва да се представя дори по-добре от биткоин. И накрая, когато апетитът за риск е в своя пик, парите се насочват и към по-малките, по-рискови алткойни. Разбира се, тук идва и една много важна уговорка. Трябва да е ясно, че това е средносрочна перспектива, да кажем за следващите 7-8 месеца. Не е гаранция, че утре всичко тръгва нагоре. Краткосрочната волатилност ще си я има и пътят определено няма да бъде права линия нагоре. И нека завършим с един въпрос за размисъл. Ако тази теория е вярна, ако цените на активите се движат основно от печатането на пари, а не от фундаменталната стойност на компаниите, какво означава това за бъдещето на традиционни стратегии като, да речем, стойностното инвестиране? Това е тема, която със сигурност ще предизвика още много, много дебати.